Добър мач за нашия отбор. Изпуснахме още положение, но като цяло сме доволни от победата и от начина, по който играхме. И това е най-важното за сега. Има още два мача, които ще излезем максимално концентрирани да ги спечелим. Смятате ли, че от мач на мач отбора вече напипва верния ритъм и започва да играе по-добре? Поне отстрани така изглежда. Но какво мисли треньорът? Аз съм на същото мнение и го казах и още преди мача с ССК и след мача след тези го казах, че нашия отбор почва да прилича наистина отбор, който играе добър футбол. Критериите са ми високи и така изисквам от отбора да играе още по-добре и винаги съм максималист, но харесваме как отбора комбинира, но можем и още. Ако изключим това домакинство, говорим само за гостуването, мислите ли, че в отбора започва да се променя менталитета по отношение представяне навън? Ами това не е целта. Да не правим разлика между гости и домакини. Всеки един отбор да играем като равен с равен. На моменти се получава, на моменти не, но да не забравяме, че ние работим от 5 месеца с този отбор. Един отбор не се гради за 2 месеца или за 3 месеца. През новото първенство отбора ще изглежда по-добре, много по-добре, защото вече повечето от голяма част от футболисти схванаха идеите, които аз искам примерно да играе нашия отбор. Това, че някои футболисти, които доскоро бяха титуляри, не намират място дори в групата, може ли да смята за ново за оставането им в наследното? Имаме още 2 мача и сега първо не е коректно да говорим кой ще остава, кой не. Аз преценявам на базата на мачовете на тренировките, кой да започне и всеки един мач. Не смятам, че футболистите, които не почват, са резерви. Ако се представят добре, има шансове да бъдат титуляри, а и хубаво е, когато треньор има възможност да избира. Аз за групата говоря, не за старото състав, за групата. Групата по същия начин, както и титулярния състав. Всеки един от тях, казах още преди ден, който дойдох, няма сантименти към никой, който е най-добър, той играе и не ме интересува кой как се казва. Всеки един трябва да доказва място си в отбора. Как ще коментирате по-ранното започване на шампионата? Ние още нямаме идея кога ще започне шампионата и това не създава големи трудности, защото не може да си направим програмата нито за подготовка, нито примерно кога ще почне първенството и се надявам примерно в най-скоро време това да се случи, защото остава една седмица до края. Този факт няма да има време за почивка на футболистите. И аз не знам кога ще почне, за да ви кажа колко време ще остане. Чувам различни версии, докато не излезе нищо официално, не можем да правим абсолютно нищо, но затруднява отборите, за да си правим лагерите, които така не става от днеска за утре. Все пак един отбор е доста хора и така не става да резервираш и да правиш нещата в последния момент. Какви лагери предвиждате по принцип? Виждаме лагер, който да е в България, но пак казвам, се съобразим колко е времето за почивка и колко време има за подготовка. А с Брусин Канго как стоят нещата? Брусин Канго има договор от 25 май и ще се опитаме след това да го задържим в отбора. Напълно заслужена победа на отбора на домакините. Ние изиграхме едно много безидейно, слабо така и разконцентрирано първо по време. Допуснахме 2 гола. Това е доста така комфортен аванс и така внесе успокоение, тъй като имаше така препряно за действие на Черно море. През второто по време се опитахме да променим нещата, но липсваше идея и липсваше и характер. Значи не може да се играе така при пасив от 2 гола. Би трябва да имаш повече характер и повече воля, но явно тези футболисти наличните, които в момента са, това са техните възможности. Това следващите 2 матча само добутване ли ще бъде на първенството или очаквате нещо повече? Нищо не мога да очаквам. С тези хора разполагам, така ще си изиграем първенството. Това са кадрите, които ги имаме, много контузии. Днеска видяхте в края на матча и още една контузия, чупен нос на Ваня Георгиев. Става тези работа, иначе коректен матч. А собственика остава ли в това? Не. А преди неговото напускане сътресение, очаквате ли през лятото? Предполагам, че няма да бъде спокойно лято? То се усеща. Аз предполагам, че вие виждате, откакто тая новина така дойде, падна така и самочувствието и мотивацията на футболистите и това се усеща. Днеска особено се усети.
Тази връзка наистина всички контузени ли са или просто... Аз вярвам на футболистите, според мен са Ще успее ли Локомотив Пловдив да запази футболистите си за следващия сезон? Значи аз не мога да... Ще направим всичко възможно и това, което зависи от мен. Има ръководство, има други отговорни фактори, които трябва да направят всичко възможно да се спаси отбора. Някакъв лъч светлина. На този етап не мога да кажа нищо.